През последните години забелязваме положителна тенденция все повече да се увеличава търсенето на застраховки. Вече, освен задължителната гражданска отговорност, нашите клиенти сключват и друг тип застраховки, такива, които защитават имуществото им, застраховки при пътуване в чужбина, работодателите сключват здравни застраховки за своите служители и най-накрая се сключват застраховки, свързани с живота на хората. При сключване на застраховката е много важно внимателно да се запознаем с покритията, съответно изключенията, застрахователната сума или така наречения лимит на отговорност, начина на ползване на застраховката, за да вземем информиран избор. Не избирайте непременно най-ниската цена. В повечето случаи се оказва, че срещу малко по-висока цена може да получите доста по-високо покритие, съответно по-голямо спокойствие. В света на застраховането работим с няколко основни термина. За да ви е по-лесно при изключване на застраховката, ще поговорим за най-основните. Застрахователна премия – това е цената на застраховката. Какво е застрахователен период? Това е периодът, в който ако настъпи застрахователно събитие, застрахователя носи отговорност. Застрахователна сума – това е най-високата сума, която ще бъде изплатена от застрахователя. Бързо, лесно и удобно може да заявите своята претенция онлайн, както и да следите нейния статус. Застраховането е защита и прави нелекото ни ежедневие по-сигурно и спокойно.